Но надявам се, ще ви е много приятно, защото всички, като гледам, тук са професионалисти. Първи, като най-малки, ще започнат учениците от трето основно училище, братя Миладинови, град Гоце Делчев. С техния ръководител оставям да се представят и... Ами, аз съм Цвета Костадинова и съм ръководител на тези прекрасни деца, с които сме дошли да ви поздравим за Коледа и Нова година, да ви пожелаем всичко най-хубаво. Навън е мразовита нощ. Уличните лампи разпръскват хиляди от блясъци по снега. Отново е тиха и свята нощ. Отново е Рождество. Светът пак се спомня за онзи ден от човешката история, в който вечният и всемогъщ Бог прие върху себе си човешка плът и влезе в историята на човечеството, за да му донесе безсмъртие. Нека посрещнем с любов и усмивка празникът на християнската любов, да се помирим с някого, с когото не отдавна сме се скарали, да отидем на църква, да запалим свещ и дано да успеем да запазим в себе си добротата, да обичаме ближния си, да се разбираме и да си помагаме. Нека бъде весел и честит празникът ни. Добър ден, мили хора! Коледа е един от най-светлите и любими семейни празници. Празник на добротата, на мира и радостта, на мечтите и желанията, на надежда за едно по-добро начало. Малки и големи очакват вечерта с трепет и вълнение, заобиколени от любимите си хора. За да споделим радостта от честването на този светъл празник, ние учениците от трето основно училище братя Миладинови сме тук при вас, за да ви поднесем нашите пожелания за предстоящите коледни и новогодишни празници. Мили приятели, доста пъти сминах да ви намеря, но се радвам, че сега съм тук при вас и мога да ви поднеса моите коледни пожелания. Всяко едно коледно пожелание може да се сбъдне, стига да вярваш истински в него. Но вярвай и то ще се сбъдне. Харесвам мириса на боров в камината, която ни е събрала в края на годината, която ни е съгрява сърцата и душите и ни е дава порив на мечтите. Обичам огъня в камината да свети и мириса на баницата с късмети, и старо вино, и сини сливи, но най-много искам ви да сте щастливи. И всички да живеем дружно, защото повече не ни е нужно. Здраве, щастие, късмет, нека средът ви навред и Виятлеемската звезда, нека ви засипа с чудеса. С щастие, любов, пари, нека Господ ви дари да бъде Коледата ви незабравима, а годината неповторима. Бъдете здрави, весели, засмени и от Бог благословени. Добър ден, мили хора! Идва най-приказният и най-мечтаният празник в годината. Наближава една тиха и свята нощ, в която всеки отправя поглед към небето и отправя своята молитва за доброто и обичта. Ще ви припомня една стара молитва. Моля те, Боже, искам моят любим винаги да е до мен и да мога дълги години да го обичам. Искам моите деца да са живи и здрави и да мога дълги години да ги обичам. Искам моите внуци да бъдат още по-палави и още по-радостни и да мога дълги години да ги обичам. Искам моите приятели да ги има, да са щастливи и усмихнати и да мога дълги години да ги обичам. От все сърце ви пожелавам тази молитва да се сбъдне и на вас. Когато свещите догарят, а виното така искри, в тази нощ излез навън, небето звездно погледни и пожелание за щастие от мен ти с радост приеми. Нека Ветлеемската звезда огрява вашия път в живота, нека здравето и късметът бъдат ваши спътници, а сърцето и умът ваши съветници. И не забравяйте да оставите по едно отворено прозорче в сърцата си за хората, които обичате. Тази нощ, изпълнена с много топлота и приятни емоции, ви пожелавам любов, за да има, за да пълни сърцето ви, приятели, за да има на кого да се довериш и здраве, за да можеш да бъдеш истински щастлив. Когато снежинките тихичко падат в нощта, когато декември изпраща последната вечер с тъга, спомни си, че някой ти праща горещи привети в нощта, и устните тихо нашепват, бъди най-щастлив на света.
Когато коледните празници потропват на твоята врата, посрещни ги с вяра и красива усмивка, а нейната отплата е здраве, щастие и много късмет през цялата година. Бъдем хора вместо победители. Ако бъдем честни, вместо безразлични. Ако сме толкова сърдечни, колкото интелигентни. Ако притежаваме толкова обич, колкото и съмнения. Ако бъдем щастливи, вместо прави, то може би сме добри християни. Поздравяваме ви с настъпващите коледни и новогодишни празници. Разтоварете сърцата си от всичко останало, освен от прошката и добротата. Мирна, спорна и щастлива, здраве и късмет да има. Нека всички снежинки покрай нас бъдат поздрави от нас за вас. Продължава с самодейна група от читалище село Корница, отец Паисий.
топла и истинска Коледа. Така да повлачи кръка си тази Коледа, че следващите много-много Коледи да бъдат идеални. Да бъдат най-хубавите за вас и за всички нас. Честита Коледа предварително, сега ще ви попеем малко. Това е колегата. Марчелеса, Марчелеса, тея постеко, тея постеко не. Марковеса, Марковеса, посте остана, посте остана ли. Сноши дойдо. Но той се гордее с неговите духовни съкровища. В Баричан има 5 храма, а един от тях, най-старият тази година, честваше своята 150 годишнина. Във връзка с това, аз искам да ви предложа една книжка, която вие да прочетете и да разберете какъв духовен живот е кипял в село Баричан. И една, по една малка дипляна да се запознаете с културно-историческото и фолклорното наследство на Баничан. Благодаря ви! Весело Рождество Христово и весела Нова година! Заповядайте! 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 Заповядайте за вас тази книжка и може да си е... Нашите домуващи, защото това са възрастните хора, искаме да ви прочетем един молитвен химн, който нека да остане в сърцата на всички подрастващи поколения, както и стихотворения, създадени отвътре от душата й, преди да дойдат в дома и след като са настанени в дома. Да знаете и да разказвате на всички как един възрастен човек се чувства значим и оценен, тогава, когато ежедневието му е разнообразено и то благодарение на всички такива като вас, които изявявате такова желание. И не забравяйте, че някъде има хора на години, на които вървим и ние по тях. Затова моля нашите домуващи да заповядат пред чудотворната икона на Майка Богородица, молитвен химн. Майко свята, чудотворна, с разкаяно сърце, с смирение те моля, протегни над мен ръце. Богу, майко, помоли си за греховните ми дни, нека твоята закрила е над моите бъднини. С Бога рум да бъда всяга, волята ми да е щит, вярата да ми укрепва и духа ми да е сит. От любов към всичко живо, сътворено в тоя свят, даже кой ми ненавижда да обичам като брат. Дай ми сили да надвия мамищите грехове, с каквито и да идват най-различни страхове. Болести и скърби тежки да понасям без печал, като зная, че изкупвам с тях греховния си дял.
А сега за дружно всички, нека ти благодарим, вечна слава и прослава, майко с Божествен син. Тебе пеем чудотворна, с най-различни гласове, тебе майчица Христова, надживяла векове. Майко свята милостива, още моля те и чуй, близките ми децата осени със светлострой. Да са здрави и разумни, да не могат да грешат, по Христовите пътеки с вяра силна да вървят. Мир и обич да стъпят в този грешен земен свят и човека за човека на дело да стане брат. Днес и утре и вовеки ще те славим с този хим, че ни водиш със закрила към спасение. Амин!